В София гостува маджарския национален футболен отбор за едно състезание с българския, което се произведе на игрище Юнак и завърши с 4-2 за гостите. Състезанието започва с много живо темпо. Редко игрище Юнак е виждало така многобройна и така възторжена публика. Маджарите са истински майстори на футбола и справо претендират за европейското футболно първенство. Но и българските спортисти, окрилени от непобедимия български дух, се показват достойни противници. Мрежата на гостите е вече разтърсена от топката. Гол за България!